Правя нова рокля. Все още изглежда така. Сега ще облека да видим какво се е получило. Още е в много суров вид. С тънки презрамки ще е, обаче ще сложа ластик вътре в презрамките. По-готино ще стои. Ще има колан, който също ще има ластик. И мисля да му сложа връзки да висят отпред, като се завърши. Мързеше ме да я сглобя цялата. Тоест нямах търпение да чакам да я сглобя цялата, така че обляках сглобена само с няколко кърфици. Още не е зашита. Тук ще сложа джобчета. Материята е 100% лен. Това ще е супер готино за лятото. Доста широка е. Отзад ще е с малко изрязан гръб. Ще видим какво ще се получи. Ще снимам, когато е готова. Сега отива на машината. Последвайте ни, за да видите крайния резултат на роклята. Ще има втора част на видеото.